Четиримата! Да. Ще гледам лузово видеа, така че Ама Петре, в момента снимам клип, защо ще гледаш видео, докато снимам клип? защото ми е скучно. Брат, сериозно? Да, че сега как да използвам този? Данчо, как да го използвам този? Защо се гледа в тука, бе? Не знам. Абе, много ми лаги, бе! Много ми лаги! Коста! Така. Не, как? Знаеш ли как? Много. Кой е сериен? Да, си, Данчо. Данчо, няма. Данчо, още не тебе. Данчо, ще убия? На тебе и ти лаги или на мене ми лаги? На двамата. Кой фанах? Петре! Беше хубав рун, Петре. Ти се опита, не като един на име Андон. Един път... Андония лаги, не радвай се, че не лаги. Имам чувство, Данчо някъде скри, не мога вия къде е. Данчо, отворих вратата заради тебе. Кой? Някой?
правиш? Аз по самото изкемпя. Много ми лаги, бе, Петре, заради видеото ми лаги. Ами, така. Аз мога ли да направя... М1 ми не работи. Виж... На мен не лаги, какво не видиш? Да, сега майката спа, то не става. Много ми лаги, бе! Няма как Данчо, много ми лаги. Виж колко ми лаги, не... Едва убих двама, трима. Къде съм трима? До... Auto има тук. When I'm done with you, your face will look like mashed potatoes. Окей, няма. Данчо, той скрип. Данчо, няма да правя този скрип, бе. Много ми лаги, ще няма как да правя скрип. Данчо, лаги ми доста, бе. Много ми лаги, бе. Данчо, ще малко да правя този скрип. Знаеш ли ми лагите? Ама аз не скрип. Так ме убия другите, не само това. Да, тук виж повете, аз на мен ми лаги, бе. Андония е спокойно, махам се, няма да го на теб, имам си друга машина. Данчо, що ме накара да правя крип? Данчо, кажи ми. За вас ще да правя? Андон само ще речи, които Петър назад, ти за теб пак назад. Не искам да гоня вас, ама вие ме карате, не ли Андон ме кара? И както и как, аз съм зле с контракт. Ако бях смимик, добре. Щях да убия доста. На мен шо ми лаги, бе? Данчо, на клипа ще видиш колко ми лаги, щом го кача. Данчо, на крепа ще видиш колко ми лаги. Да, на мен ми лаги. Данчо, ще... Данчо, на крепа ще видиш какво... Данчо, на крепа ще видиш колко ми лаги. Данчо, сега щом кача крепа ще видиш колко ми лаги. Другата игра ще използвам... Андоне, другата игра ще използвам мимик, не е тая.